Ам, добре, ма... Коле... Така... Така... Да, почваме от начало. И после хора, аз съм програмирал Реги. Както виждате в следващия епизод от Kanglish Shark Evolution. Както виждате, аз поиграх малко, не много, но поиграх. И сега съм 7 левел с 10 728 голд и 30 диаманта. Скоро, да, много скоро, за 3 или 4 клипа ще вземе Great Wyatt. С Great Wyatt вижте какво може да дадем. Може да дадем медузи и Great Wyatt, което е много яко, защото вече с Great Wyatt не само ни става по-лесно, но и ставаме по-добри с Great Wyatt. Днес мисля да бия рака. И да, ето тук грозника го мисля падна, разбира се, от иначе винаги го няма. Но сега ще видим дали е там и ще го пребием на клип. Затова мисля да спра клипа до тук, за да не губим време повече. За така хора, аз не стигнах до рака, но намерих тези и точно спирам клипа и гледам риба диамант. И затова сега съм с 31 диамант. Много ще се развиваме тук нататък, аз мисля. Какво ще мъртиш? Крисем? Аз пък Крисем. Хора, сега ще изям новата кула на клип. Ха-ха-ха-ха! Изярахме на клип. Много яко беше това. Поне за мен. За ваш мога да не е било яко. И тя ми даде. Хора! Погледнете! Горе! Какъв ми е рекорда? Само от новата кула. Погледнете горе. Горе вдясно или вляво. Това са 767 670 точки. Вау! Явно да ядеш новата кула с тази ти дава много точки. Хора, разбирате ли, че това е нов рекорд, бе, хора? Това разбирате ли го? What? Съвсем нов рекорд. Хора, няма да ходим в портала точно в този клип, но ще отидем в другия клип и се подгответе за много неща. Сега отиваме да се вземем съндъка. Така, взимам се съндъка и се опрашвам право към рака. Хора, това е огнената кула. Вижте тук! Подпали ма! Не! Ама не искам да давам диаманти, бе! Не искам да давам диаманти! Давам диаманти, хора! Не ми дърме. И пробивам! What? Хора! Това е новото бебе! Не бебе, а новата кула след оня новия кит. И електрическата кула, какво става тук, бе? Хора, между другото, електрическата кула мога да изям. Така че от нея не се страхувам и сега ще изям. Искам да изям тъпата електрическа кула, да видим се. Видяхте ли, хора? Изядахме електрическата кула и я изядахме, бе! Сега сме при рака. Също така, дигнахме левел и станахме 8 левел. Ако да увеличиме. Така. Сега. Ето го рака!
Ето го рака, бе. Аре, аре. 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 Бам! Хора, гледайте сега. Чит. Бам. Бам. О, хора, ба. То рак скачеше. То рак е скача. Аре, ама. Аре, абе, спускам си гол, търша заради те. А, така. Аре. Бам, втори път го ударихме. Много добре се справяме, хора. Ако губиме рака, това ще бъде много яко. Опа! Бам, хора! Това си изкрил глад, защото прекалено много го срам, че аз го прибивам. Препляскам те, бе! Препляскам те! Аз те преплясвам. Не мога да го кажа правилно. Аре, ма. Бам! Трети удар, хора! Бам! Още едно такова изреждаме. Аре, Мац писо! Ка. Бам, хора, бам! Хора, ще го биме това, аз ви казвам. Аре, знам, че тук е. Аре. Бам, хора! Още няколко удара, хора, Аре, да те препляскам, бе. Така. Не. Окей, хора, ще го препляскаме. Жив съм. Така. Бам! Хора, мисля, че още 2 удара и го препляскваме вече. Сигурно ще са 2 удара още. Така. Аре, мати писо. Писо. Ако сега ще ми бягаш, няма се разбереме. Не знаеш. Така. Аре. Дайте да издеме още едно такова дебело. Така. Да, я. Точно ти ми трябваш пък. Така. Аре, без имам да уреждам сметки с тебе. Не успях да го препляскам. Хора, оставяме още един удар и го препляскваме. Няма. Да те препляскаме. Така. Тук с катана ще бия. Така. Хора! Още един, моля! Нека да бъде още един, че писна ми вече да го бия. Аре. Гледайте. Бам! Препляскахме го от бой този рак, бе! Препляскахме го от бой, бе! Защото сме много яки, затова ще го препляскаме!
С 10 минути ги препляскахме този лак. Вау! Е, това е да си добър, хора. Е, това е да си добър. Сега повече няма раци. Което е вау! Така, сега си ходиме, надяваме се да няма такива грозни кули. И бавно по бавно се прибираме от дома. Да, тук. Какво като тук, ма? Айде, сега ще издеме, хора. Изядахме тази кола. И хора, това е нов рекорд. 1 милион. 1 милион и няколко хиляди. Вау. И да, ма за малко спрях клипа, защото мам си дойде. И аз, разбира се, трябваше да си го разговарям с нея. Не исках точно в кадър да се разговаряме. И за това спрях клипа. За да си говорим. И така. Така. Искам да издеме. Ето! Хора, сега ще издеме, вижте. Сега ще издеме Грейт. Изядахме го. И чакате, че един тапанар ми пише. Да, и ти чакате. Но това е край на този клип. Надявам се да ви харесал. Ако е така, не забравяйте да ударите по един дислайк, ако не ви е харесал. Това беше от мен. Не забравяйте да се абонирате за моя канал, за да не пропускате още такива клипове и за да се виждате с мен всеки ден. Довиждане!